На пето место с равен брой точки са два спортни клуба. Тангра Свиленград на пето место също е отбора на Йобора Радулов, град София. На четвърто место спортен клуб Уил Варна. На призовото трето место спортен клуб Арес от град Враца. Традиционно втори в татами Интер град Бургас. И недостижимия от много години на първо место спортен клуб Пикен, град София. Благодаря. Колеги, искам да ви зачита първите 10 клуба от комплексното класиране с броя на точките, които имат. После ще го закачим и ще имате. Започна вече, знаете, че са недостижими и Кен. На първо место е Кен с 288,75 точки. На второ място е Самурай Бургас с 193 точки. На трето място е Уил Варна с 123 точки. Четвърти са Интер с 93,75 точки. Пети Арес с 85 точки. Шести Тим Варна с 75,75 точки. Седми са Файт София с 60,5 точки. Осми са Хара Стара Загора с 49,5 точки. Девети Аргус град Варна 49 точки и 10-ти Джет Варна с 47,5 точки. Колеги, моят доклад завърши. Искам да ви уведомя за нещо, преди да продължим. Така да споделя, да ви кажа, такова класиране, каквото направихме тая година, не сме правили до сега, но сега се навършват 20 години от участието ни в първия световен шампионат 1991 година в Париж, където бяхме с един златен, един сребърен и два бронзови медала. В 1993 година имахме подобно класиране, защото тогава само с кикбокса не беше, с него се занимавахме само. Тогава имахме две световни титли и две трети места. Докато сега къде изпреварваме само кикбокса, а като добавяме муай-тая, сме свършили сте, всички сме свършили страхотна работа. И най-вече още веднъж искам да благодаря на тия момчета и момичета, които са в десятката и треньорите, които така положиха доста труд тия хора да се представят така. Да не навлизаме в много лирическо изпълнение, да си продължим по това. Значи, имате думата по програма за коментари, тъй като завършихме с четвъртия доклад. Нещо, оценки, мнения, ако имате.
ако нещо нямате да добавите относно доклада, моля да гласувате, ако решите да го приемете. С който е съгласен да приеме решение доклад, моля да гласувате. Против, въздържали се, няма. Господин Драков на 100%. Добре. За да продължим така в делови порядък, искам първо да дам думата на председателя на Националния съдийски съвет Ангел Иванов да каже за съдиите някои неща, той каквото е. Защото те са, без тях не можем да правим спор. И те определят. Дисциплината година на поделените държави парламентарни специалисти на школян съдийства в 24 съдии. Това е 4 колеги съдии. На тях беше проверена организацията на състезанието и главната цел чрез тяхното професионално отношение да бъде повишено нивото на спорта кикбокс и спорта Муай Тай. След изготвена статистика на проведените срещи и резултатите от тях, считам, че през миналата година представянето на съдиите бе на необходимото ниво. Отчита се крайно намаляване на резултата на 2 на 1 излизни клас в спорта Муай Тай, както и редуциране на броя на подадените контестации. Затова естествено спомнува и професионалното и коректно отношение на треньорите спрямо съдиите по време на срещите, както и не намества тяхната работа. През изминаващата година Управителният съвет на Българска конфедерация по кикбокс и Муай Тай обезпечи закупуването на 2 електронни системи за съдийство по кикбокс. Знаете, че с подобни електронни системи са съдии резерви как разполагана от 2008 година. Но въвеждането във всички стилове на системата и цяло променя облика на съдийството по кикбокс. Използването на системата започна през състезанието от втория дял на тази година и не е трудно, че до голяма степен се увеличава работата на съдиите. Определено се ограничава тенденционното съдийство и се дава по-голяма възможност на треньорите за определяне на тактиката по време на боя спрямо резултата. Трябва всички ние да се възползваме от предимство да работим с тези системи, тъй като те и цяло променят модел на спорт. Знаете, че и на световни европейски първенства резултатите се отчитат с тях. През следващата година ефектът от работата с системата ще бъде още по-осезаем и видим за целия екип на организацията. Състезатели, треньори, съдии, съответно и съответно ще рефлектира в оценките давани от съдиите. Планира през 2012 година съдиите, които отговарят за критериите на отлично съдийство, получават допълнителни финансови премии след всяко състезание. Това своеобразно повишава хонорарите на определени съдии и е начин да се повиши качеството на работата им и да се привлекат нови колеги. И през тази година членовете на съдийския апарат се разпределяха в съответните стилове, с което дава възможност за по-тясно профилиране и повишават критерия спрямо тях. След анализ на всяко състезание, съдиите получават назначение за следващото, като се имат предвид техните индивидуални качества. Компетентност, коректност, неутралитет и дисциплина. За реферите през тази година също не могат да се направят забележки. Целта на съдийска колегия през 2012 година да се повиши качеството на реферите съдиите на ринга и потелито, като се положи работата в посока на тяхното профилиране. Треньорите и водачни отбори трябва да отчитат, че по време на срещите реферите на първо място се следят за запазването здравето на състезателите и спазването на правилника, след което чрез силата на взаимни решения повишават нивото на срещата. Като председател на съдийска колегия изказва своята благодарност на съдиите, участници в международни състезания и могат да отбележат, че нивото им в международен план се оценява високо от Световната организация, за което те са получили международен лиценз. А това съдиите Георги Жугиев, Васил Василев, Деница Миленкова, Митко Костадинов и Ангел Иванов. В заключение още веднъж ще напомня, че съдийската колегия е отворена за всички състезатели, които са прекратили своята състезателна кариера и имат желание да се развиват като съдии, тъй като те най-добре познават спорта и неговата специфика. Това беше достатъчно, с което искам да пожелая на вас, на нас съдиите, ползотворна 2012 година.
Благодаря на господин Иванов. Тук по реда, както съм си ги записал, искам да помоля господин Йордан Дичев, като правенец като треньор на национален отбор, да каже няколко думи за представянето и как вижда нещата за напред. Уважаеми колеги, през първите месеци на 2011 година ми бе поверена отговорността да водя националните отбори в стилове КНО и лоу-кик след отказването на колегата Николай Скипанов. Първата задача, с която се взе, беше селекцията на двата отбора за Балканяната в Белград в края на месец май. От председателя на федерацията господин Боян Колев получих уверение, че мога да избера максимално разширен състав за двата стила, тъй като има достатъчно средства за предстоящото състезание. Изготвих два списъка с още 15 състезатели, в които включих доста млади и перспективни според мен бойци, за което ми решение спомогна и отказа от участие в състезанието на трима от най-елитните ни състезатели. На Балканяната спечелихме 6 златни, 5 сребърни и 4 бронзови медала и се наредихме втори в отборното класиране след отбора на Сърбия. На състезанието стана ясно, че има още много какво се желая в физически, психически, технически и тактически план. Във втория ден на състезанието беше направен разбор с състезателите и им бяха дадени съвети в каква посока трябва да се работи. Също така, поради посредствено представяне от плановете ми за 2011 година, изключих от състава няколко състезатели. На републиканското първенство в град Плевен за тренерския семинар подготвих темата развиване на бързина, тъй като виждам доста пропуски и грешки в тази посока. За мое голямо съжаление обаче, много малко от треньорите записаха това, което казах, с което за мен е безмислено провеждането на такива семинари. Явно треньорите в България знаят всичко и това за тях е само загуба на време. След републиканското първенство изготвих и разширени състави с състезатели съответно за двата стила. Следващата задача беше изготвяне на програмата за предсъстезателно учебно-тренировъчен лагер. Програмата беше изготвена от треньорите и одобрена от ПКК Вълната. От Федерацията. Лагера започна по план от 1 до 15 август 2011 година в Олимпийската база Спорт Палас и беше предвиден за всички мъжи и жени от разширения състав на националния отбор и за всички юноши и девойки, които щяха да вземат участие на Европейското първенство за кадети в Италия. Към лагера се присъедини националния отбор на Македония. В първия ден на лагера беше направено числове на състезателите, като предварително беше обяснено, че този, който не покрие нормативите, ще бъде изключен от лагера. Всички успешно покриха нормативите, но се видя, че липсата на лекоатлетически навици и умения на беговите тестове, липсата на такива навици. На лагера се тренираше 5 дни дворазово и 1 ден едноразово. Като в късната тренировка се обръща внимание на физическата подготовка, а на вечерната тренировка върху технико